Замисляли ли сте се какво превръща Търново в културната столица на Балканите през 14 век? Търновският художествен ренесанс е явление, което бележи истински златен век в историята на българската култура и духовност. В този период, когато Второто българско царство достига своя връх, столицата Търново се превръща в магнит за художници, писатели и занаятчии от цялата страна и отвъд нея. Тук се създават великолепни икони, стенописи и ръкописи, които впечатляват с изключително майсторство, оригиналност и дълбочина на изразяване. Търновската школа по иконопис налага нов стил с изразителни лица, богата орнаментика и сложни композиции, които придават на образите духовна сила и живост. В манастирите около града се преписват и украсяват книги, а книжовници като Теодосий Търновски и патриарх Евтимий оставят траен отпечатък в духовния и културен живот на България. Търновският ренесанс не само издига българското изкуство на ново ниво, но и вдъхновява съседни народи, разпространявайки българската култура в целия регион. Това културно пробуждане е символ на национална гордост и наследство, което продължава да вълнува и днес, напомняйки за величието на българската история и творческа мощ.